То не става само хляб, то трябва и сол. А пари откъде? А, искам накрая тромпетичето да направи солото на пианото. Топа, топа и той с претенции. Беге, вейч. Здравейте, вие сте с Music Space TV. Тук сме с скандал. Така. Ми, момчета, какво прави вашата патка? Пасе. Казах ми да. Абе се, та, дай пак. Моята патка. Потърлъци в моята стая сте добре дошли. Ну, заец, ну, пагади. Добре. Да започнем тогава с сериозния въпрос. Напоследък в българския хип-хоп стават популярни проекти, които по някакъв начин са иронични, имат преки препратки към българската реалност, сегашна или минала, като Логопед, като Young BB Young. По някакъв начин много прилича вашия клип на техните. Как ще коментирате този факт? Ами, какво да го коментираме? Нашия е по-добър. Това е толкова се коментира. С какво е по-добър вашия клип? С това, че ние сме вътре в него. Аз мисля, че това е напълно достатъчно. Какво толкова се коментира? Та ние вътре сме си изложили патката, моля ти се извинявай. И това е вярно. Добре. Как дойде идеята за всичко, което се случва в този клип? Той очевидно е инспириран от известни случки в нашия културен градски живот. Ами, значи момчета, които снимаха клипа New Generation Arts, ни се обадиха и ни казаха, елате на паметника на армията. Ние обиколихме всички паметници, докато разбереме кой е на армията. Защото не ни казаха, то е нарисувания. Нали? Ние го знаем благодарение на това, че е нарисуван. Отиваме там да снимаме клип и гледаме някакви хора, направени на героите, и взеха да ни пречат. Та ни снима клип, те седат там прат. Това е лъжа абсолютна, според мен, инсинуация. Всички говорят, не, подобна инсинуация, не искам да навлизаме в такива проблеми. Песента, ние просто отидохме и те дойдоха и започнаха да пречат. Сериозно ще кажа, наши защо снимаме там? Не заради това, че толкова че е нарисуван. В смисъл, това спомага естествено за откриването на идеята в нашата глава, защото тя си е била там. Идеята е, че сега, доколкото знам, за 103 годишнината направиха паметник на независимостта. 103 години ние не сме били независими ли? Защо имаме паметник? Може би сега не сме и затова сега има паметник за някаква минала независимост. Е, каква независимост по време на комунизъм? Или Ре. Както казват, по време на комунизъма? Добре, другарката Радева иска да те попита, защо има грешка във вашето име и защо така се казват те? Ами, защото отиваме в Перник и срещаме един пич и го молиме, пич, я кажи У. И пич разправа У. И в следващия момент му казваме, я кажи У. И той, еми, У. И реших. И като казвам, да. Не бе, добре, аз ще питам по друго. Ти какво казваш? Скандала или скандал? Скандала, еми не казвам скандала, казвам скандал. Това е телевизия, тук се говори правилно с дикция. Точно така. Ми така е, така е написано, скандал. Прав е, защото не се казва скандал. Казва се скандал. Я пак. Скандал. Сега по-баб. Скандал. Латинска. Не, нека да се представим, Това е... Това е Лъчовеч, 80 кила, живо тегло към днешна дата. Живущ? Ние сме скандал с общо тегло, 100 кусор килограма, излизаме на сцената и е такива работи. Така се представим. Излизате на сцената. Как се събрахте? Ние сме си били разделени, само си слоихме има. А иначе преди това какво само... Тръщяхте насам натам. Преди това играхме футбол заедно, в смисъл отделни отбори. Той беше вратар, аз нападател и като атакуваха към моята врата, си говорих с него. И така... В Рими? Не, така си станахме приятели. В бутонки, не в Рими. Бяхме двамата в бутонки и в спортен екип. Ами това е. Това е. Айде. Миналата Рима ще удари много дами, ами 5 години бате свалят само килограми. Аз сям хляб и сол, ти си душе вълго. Да, и всъщност не сме чак такива идиоти. Другата ни песен няма да е така. Става ви разсмяхме, с другото ще ви разплачеме.